Добре дошли на обединения семинар на Института по древни цивилизации на лабораторията по археогеофизика на Софийския университет и също така сбирка на кръжока по астрономия към Университетския център за космически изследвания и технологии. Специален кворум е събран, тъй като днес ще обсъждаме календара на древните българи. Този въпрос е въпрос от астрономията, по-точно археоастрономията, т.е. касае както астрономията, така и археологията. Той касае обаче историческите изследвания, тъй като календара на древните българи всъщност е най-древното свидетелство за съществуване на българска народност. Една концепция, която тук ще мотивираме и която е вече възприета дори в университетските курсове. Първо ще започнем с някои общи сведения за календара и за изследователите, които са се занимавали с тази работа. В обзорната част аз съм използвал една статия на доцент Васил Уменски, който присъства в момента. И вече, освен на обзора, тук има голямо количество оригинални изследвания. И акцента на тази лекция днес ще бъдат опитите да бъде определена възрастта на този календар с всички възможни директни и индиректни методи, които обхващат много различни делове от науката в същност. С изследването на стария български календар са се занимавали първо професор Васил Златарски, той е историк, Димитър Съсълов II, в по-ново време е историка доцент Петър Добрев, доцент Васил Умленски от Института по астрономия на БАН, Йордан Вълчев, Борис Рогев, професор Моско Москов, Венцислав Бачваров, Иван Богданов и Петър Петров. За него са писали астронома академик Никола Бонев и дори академик Димитър Мишев. Съществуват няколко версии в тези изследвания за календара на древните българи. Една от тях е, че е лунен. Също така, че той прилича много на китайския календар, че е лунно слънчев и всякакъв род други хипотези. Археологическите и историческите данни показват, че всъщност този календар е изцяло слънчев. При това той е бил предложен за всемирен календар от ЮНЕСКО. Именно като слънчев календар. След малко ще видите какви са причините за това. По тази причина тук аз ще се придържам към изследванията, които са в тази област. Те започват от Димитър Съсълов. Впоследствие Йордан Вълчев работи в тази област и Петър Добрев. Според техните изследвания годината е започнала на най-късия ден в годината. Това е зимното слънцестояние, в момента около 21 декември. Този ден не е участвал в никой месец и не е включен в никоя седмица, т.е. това е бил ден за купон, така да го кажем на съвремен език. Това е бил ден за празник, уникален ден. Той се е наричал Ени Ален, по-късно Енин ден или еднаш ден, т.е. единствен ден. Това е нулевия ден на годината на този календар. Останалите 364 дни от обикновената, т.е. невисокосната година, се делят на 4 еднакви 3 месечия по 91 дена. Като първия месец е 31 дена, следващите два са по 30. Т.е. годината се състои от 4 сезона и по 91 дена или от 13 седмици цялата година. Това е позволявало годината, както и всеки сезон, да започва винаги в неделя. Това е първият ден на прабългарската седмица. Освен това, нещо, което е много удобно и важно, ако
Днеска сме 17 април сряда. До година ще е пак 17 април сряда, по-до година и след 100 години и след 1000 години пак ще е. Същия ден ще бъде, същата дата ще бъде на същия ден от седмицата, което е изключително удобно. Така, всяка четвърта година, като се изключат някои корекции, за които ще стане дума по-късно, е високосна. Тоест, състои се от 366 дена. Тя се различава от обикновената единствено по това, че след 6-я месец се въвежда втори нулев ден, който се казва Ени Джитем. Тоест, има два дена за попълнение за празнуване през година. Както в китайския календар, годините са групирани в 12-годишни и 60-годишни цикли. Всяка година 12-годишния цикъл, който е свързан с периода на обикаляне на Юпитер около Слънцето, който е 11,86 години, носи името на някакво животно. Според Йордан Вълчев, обаче, за разлика от китайския календар, първата година в цикъла не е мишка, а е свиня. Това са тук 12-те години с техните стари наименования. Самите тези наименования не представляват особен интерес в контекста на това, което ще говорим тук, така че няма да ги коментирам. 60-годишният цикъл Вълчев нарича звезден ден. Той предполага, че в края на всеки втори звезден ден, т.е. на всеки 120 години, е отпадал по един високосен ден. Подобна корекция се прави в Григорианския календар, където един високосен ден отпада приблизително на всеки 133 години. В такъв случай продължителността на прабългарската година е 365,2467 средни слънчеви денонощия. Продължителността на тропическата слънчева година, времето между пролетните равноденствия е 365,2422. Дни. Грешката от едно денонощие се е натрупвала за около 1800 години или 30-60 годишни цикъла. Вероятно тази грешка също е била коригирана с допълнително отпадане на високосен ден. Реконструкцията на Петър Добрев в значителна степен съвпада с тази на Йордан Вълчев. Петър Добрев се извинява, че в момента имат научен съвет и вероятно, ако въобще успели да дойде тази вечер, ще бъде доста по-късно. Той също смята, че календарът е слънчев и годината започва с нулев ден, Енинак, който е най-късият ден в годината. Според Добрев обаче 60-годишен цикъл няма, а 12-годишните цикли започват като в китайския календар с мишка. На всяко животно в цикъла отговаряло зодиакално съзвездие, небесен предводител на година. Сега имам един въпрос към вас. Знаете ли кой е Сурва? Кой е Сурва? Всички знаем за сурвакарски празници, обаче кой е Сурва? Прабългарски бог. Точно така. Сурва е бога Слънце, който се ражда в най-късия ден в годината. И в момента повечето сурвакарски песни съдържат следния мотив. Сурва бога се роди мамо, млада бога. Това е най-късият ден в годината, в който се ражда бога Слънце и нараства, т.е. деня нараства. Ето това е бог Сурва. Само че тази картинка е от индийската митология. Това е ведическа илюстрация. Сур или Сурва, значи на хинди Сур значи Господ, също така Слънце. В урду, който е официалният език, който се говори в Пакистан и това е класически хинди, Сур значи наград до червено. В българския език Сур се среща като ярък светъл, например Сур Елен. Също от българската митология, от българските песни и Сурва. Рус по принцип. Значи зависи. В някои случаи Рус светъл значи Сурва. Да, след малко, след малко ще ви изведе етимологията на тази дума, но първо да видим кой е Сурва във ведите и какви са му имената.
В ведите Сурия има 7 синонима, ето ги всичките. Тук всичките се срещат в български език и се разбира какво значи. Сега няма да изпадам в детайли и крайности. Сур, ясно, това е светъл, има няколко фамилии, които идват от Сур. Сурлев, например. Има такава фамилия, има и фамилия Сурчев в български. Следващия епитет на Сурия е Карам. Карам на хинди и на санскрит означава Карам кола, както в български. Това е санскритски глагол. И значи същото каквото е в български. Още по-интересен е този синоним. Дин кара, което е на санскрит, не е на български, означава ден кара. Т.е. слънцето кара деня. Представите на индоевропейците са били и на много други народи, че слънцето се разхожда с една колесница по небето и всъщност кара деня. На санскрит дин означава ден, кара значи карам кола, както казахме. Сега, още по-интересно е името на шофьора на слънцето, ето този персонаж тук. Той се нарича Румен, обаче не на български, а на санскрит. Във ведите този персонаж се нарича Румен. Румен, освен добре известно, срещащо се малко име в български, означава цвят. Това е цвета на изгряващото и заразващото слънце. Освен това, той образува един глагол да поруменея, т.е. да придобия цвета на изгряващото слънце. Също така, един от синонимите име на Сурия е Митра. Митра е женско име в български, аз имам една колежка, която се казва така, но на времето е било мъжко име. Преди години това е исторически документирано. Сега да видим къде има градове и местности, които се наричат Сур, Сурла и така нататък по света. Статистиката показва следното. Сур има 7 града в Иран, 2 в Афганистан, 1 в Индия, 1 в Пакистан, 1 в Ирак, 1 в Унгария, 1 в Турция. На всички тези места е исторически документирано присъствие на древните българи. Което е по-интересно, 70% от тези райони в момента, т.е. не в момента, са в тях е била разпространена ведическата религия. След това, 14 града Сурва. Тук има някои много интересни форми, но да почнем с Сурва. Значи има 4 града Сурва в Индия, 3 в Пакистан, 3 в Русия, забележете. Там има 2 български държави, това са Велики България и Волска България. 2 в Афганистан, в Естония и в Франция даже. Но имаме град Сурвани в Индия. Също има град Сурване във Франция. Има 3 града Сурвай в Русия. Също така има град Сурвай обаче в Афганистан. Между другото, пренасенето на топонимите никога не е случайно. Ако погледнете картата на Северна Америка, ще забележите, че там има 20 града Москва, 30 града Лондон и 30 града Париж. Исторически е известно, че това са преселници, които идват от Москва, от Лондон, от Париж, отиват на ново място, основават един град и го наричат Париж. Защото те идват от Париж. Същата работа и в миналото. Тоест, тук се вижда много ясно, че тези топоними са пренасени. При това са пренасени с носителите на тези думи, не са пренасени с някакви хора, които говорят на китайски или някакъв друг тип език. Така, продължаваме. Има Сурвал град в Кашмир, Индия. Има и Сурван, Кили означава кули, между другото, в Пакистан. Има също така град Сурван в Афганистан. 84% от тези територии са били населявани с ведически племена. 100% от всички тези територии са индоевропейски. Така.
Сега много от вас ще кажат, да, ама древните българи са имали само един бог и той се нарича Тангра. Аз ще ви кажа, че това е измишльотина, която е на Българската православна църква. Тъй като Българската православна църква е изгодно да твърди, че така наречената езическа религия, която е предхристиянската, на българите е монотеизъм. По тази причина те издигат тази концепция в основна теза на църквата. Но всъщност в българската митология в момента са запазени 49 божества, като 65% от тях се срещат в ведическата митология с сходни имена. Тук ще ви цитирам само някои от тях, които са добре познати на всички. Например, Хала или Хали. Това са добре известни персонажи от българската митология и народните приказки. Хала означава суматоха, смут, шум, атака, штурм в хинди. Това е езикът, който се говори в Индия. Също така Хали е име на Бала Рама в хиндуизма. Така. Тук виждате една археологическа находка, която е всъщност хиндуистка и намерена в България, първо българско царство. Това е статуетка на бог Ганеш, намерена в северо-западна България. В момента се намира в дома на архитект Слави Дончев. Това е статуетка на същия бог в Индия в момента. Виждате, че става дума за един и същи персонаж. Сега на тази диаграма съм илюстрирал в графически вид какъв е произхода на божествата в българската митология. Тази голямата част от сегмента, това са ведически божества, тези тук са зороастрийски. Зороастризма е възникнал на базата на ведическата религия, като тя е канонизирана в иранските народи, в частност при персите е много разпространен. Този сегмент са по-древни индоевропейски божества, които са общи за всички индоевропейци, и това нещо малкото е божества с неизяснен происход. Сега, това всичко до тук е правено на базата на наши изследвания собствени, след което се разрових и собствената си библиотека и намерих първият учебник по българска история след освобождението, където това нещо го пише в явен вид. Ето какво пише там. Старобългарското вероисповедание, което се е предало от азиатските народи, именно от индийците, може да се раздели на единобожие, двобожие и многобожие. На еднобожие, защото нашите стари са вярвали в едно най-силно същество, което е направило небето и земята. На двоебожие, защото са изповядвали едно божество на доброто, а друго на злото. Същата работа е в ведите, където боговете се делят на сури и асури. Асурите са зли демони. Те са противно богове, на боговете в същност. Така. Едното божество на доброто е давало всичко добро и благополучие на света, а второто извивало всички злини и злочестия. На многобожие, защото по причина на природните явления и случки припознавали са още много други божества, мъжки и женски, от които едни били добри, защото награждали човеците с доброчестие и спомагали им в работите, а от това е останало да казват до днес българите, помага Бог. А други били зли, защото наказвали человеците с злочестия и препятствали им в работите. Така. Тук е посочен и Бог Сур. Сур се е почитал, както се почита и днес, като Бог на годините. Тоест, това е Бог на календарите. Нашите прадеди имали през годините един определен ден, в който се извършвали тържествено обрядите, що ставали в слава на този Бог.
От това е останало до днес да казват българите сурова година и да празнуват празника Сурвак ден, Суров ден или Сурваки, като начало на новата година. А от обрадите, що са ставали в чест на Бога Сура, опазили са се до наше време само къдени вечери боговица. Така. Сега ще видите откъде съм взел това нещо. Добри войнико, второ издание, одобрено до управляващи отдела на народното просвещение и духовните дела. Тоест, това е официалната история, която се учила. 1879 година издадена книга. Това е портрет на автора Добри войнико, който е историк. Така. Сега, други живи свидетелства, професор Димитър Съсълов IV, който е директор на Центъра по планетарна астрофизика в Харвардския университет, мой личен приятел. Това е внука на Димитър Съсълов, който е изследвал или един от първите календари. Всъщност, значи Митко Съсълов твърди, че в нашето семейство никога не сме празнували нова година, а вместо нея празнуваме Енин ден. Прабългарската нова година. Това, което е станало всъщност при покръстването на българите, много от празниците, които са традиционни и са свързани с ведическата религия, са пренесени към християнството. Всички знаете, че има една делегация до папата след приемането на християнството, която му задава един голям брой въпроси. Които въпроси обаче никой не ги знае какви са, според мен просто са скрити и те са свързани именно с това. Кои от празниците, които са от старата религия, могат да бъдат чествани в новата? Очевидно, празниците, които са за Енин ден, т.е. за прабългарската нова година, са прехвърлени към сегашната нова година и се честват много успешно и до днес, макар че вече сме забравили на пълно смисъл. Следващия въпрос. Коя е Сурия Ламя? Някой има ли идея по въпроса и защо е Сурия, също искам да ви питам. Старата вяра. Старата вяра. Значи Сурия Ламя е взето от българския фолклор. Това е един персонаж, който е много важен в Веда Словена. Това са един епос, много голям от песни, който е събран по турско робство от Гологанов и е записан, след това го обявяват за фалшификат обаче, тъй като той е много приличен на ведите, а всички знаят, че славяните не са ходили в Индия, така че не може да бъде автентичен. Много по-късно го реабилитират, има няколко монографии издадени напоследък, които показват, че най-малкото изключено е фалшификат да бъде толкова огромен. И второ, той съдържа много версии на една и съща песен, както оригиналните веди, тъй като ведите са се предавали от уста на уста. Това са алегорични текстове, които не могат да бъдат разбрани, ако са написани на хартия. Има специален начин, по който трябва да бъдат казани, за да могат да бъдат разбрани. По тази причина, както ведите в Индия, така и веда Словения е била разпространявана само в устен вариант. След освобождението ни, този фолклор обаче много бързо изчезва. Тъй като има специална школа, това е школата на слепите певци в Добърско, които са изучавали специални техники за научаване на огромни количества текстове на изус. Това е първото нещо. Второто, което е всъщност концепция на професор Владимир Дременджиев, който е родом от този край. Той твърди, че за хората, които са живели там, докато са били по турско, е било изключително важно да запазят своята идентичност национална и по тази причина са го пазили това като очите си. В момента, в който се освобождаваме от турско, тази необходимост отпада и много бързо тези песни изчезват.
Да. Аз много дълго време се чудих коя е Сурия Ламя и защо е Сурия. Отговора го намерих ето тук. Това е ламята, която изяжда слънцето по време на слънчево затъмнение. Този мотив е много добре известен от фолклора на много азиатски народи, особено на китайците, където дракона изяжда слънцето по време на слънчевото затъмнение. Сега, представата на хората, всъщност ламята, която изяжда слънцето, трябва да изглежда точно по този начин, защото ламята, която тук не случайно съм ви показал, ламята има продълговата форма. Това е един много дълъг змиевидна. Като изяде слънцето и ако я гледате отпреди, ще видите това нещо. Тоест, това е огънът, който излиза от устата на ламята. Всъщност това е слънчевата корона. Всъщност това е диска на Луната, който закрива Слънцето. Сега, следващия ми въпрос. Каква е етимологията на името на бога Сурия, Сурва и Сур? Както във ведите, така и в българския. Тя е практически една и съща. Но имате ли идея какво означава Сур? Оригинално. В смисъл не това, което е запазено в днешно време. Силна ярка светлина, може би. Точно така. Значи, всъщност, в хинди суфикса ия означава професия, както в български калайджи ия и топчи ия. Същото нещо го има и в хинди. С абсолютно същото значение, което е много разпространено в българските фамилии. Те се образуват по същия начин. Само че в българския тези суфикси се навързват един за друг и от джи и ия, които значат едно и също, се образува джия и от чи и ия се образува чия. Например, топчия на хинди е топчи, топ е топ и топче е топче. Същата работа е с суфикса ва. Само че това си е чисто български суфикс. И сега ще ми извинявате, че тази дума не е много прилична, обаче най-близката до сурва е курва. Което показва, че ва означава професия. А корена е сур или съответното, при съответната женска дума. Тоест, сур значи светлина, сурва значи осветител. Тоест, това е слънцето, което осветява земята. Така, следващия въпрос е изключително сложен. Кога е създаден древнобългарския календар? Някакви идеи. Колко е древен? 7500 какво? Години. Какво? От идването на истинския бог според монташкия труден питър. Значи едно е начало на календара, друго е кога е създаден. Началото може да бъде преди датата, когато е създаден. Тоест нещо, което се е помнило в паметта на хората и се връща назад и създаден по-късно. Така че това са различни неща. Значи началото е ясно. Не е ясно обаче кога е създаден. Така, сега ще видим какво може да се каже по този въпрос. Значи първият опит за датиране на календара е направен от Петър Добрев, който използва едно много важно свойство на този календар. Значи прабългарският календар се движи спрямо григориански. Причината за това движение е прецесия. Както най-късият ден в годината се движи, така и целият календар, цялата календарна система, в която се живеели прабългарите, се движи спрямо григориански. Причината е много проста. Григорианският календар е фиксиран за конкретен ден. Това е рождението на Христос. А прабългарският календар не е фиксиран за конкретен ден, исторически е фиксиран за конкретна астрономическа дата. Това е най-късият ден от годината. В резултат на прецесията, позицията на този ден спрямо съвременния календар се мине. В момента ситуацията е така. 21 декември е най-късият ден от годината. Повече от вас ще казват 22. 22 е бил, когато сте се родили. Само че сега е 21 декември. След 5500 години този ден ще бъде 22 септември.
След 1100 ще бъде 21 юни. Чисто и просто, прецесията, това е едно такова движение на земната ос, което е с няколко цикъла, не един цикъл, това са много термове, то е много сложно. Процес това става в резултат на по-голямото привличане на екваториалното удебеление на Земята от Луната и тежките планети. Земята не е кръгла, тя е сплескана. Тя е сплескана и е по-широка около екватора, отколкото между полюса. По тази причина това удебеление, което в центъра се привлича и то предизвиква това движение, като подобно на пумпа, преди да спре да се върти, той прави едно такова движение на оста си. Значи този период един път е 19 000 години, следващия може да бъде 23 000 години, следващия да е пак 1900 и така нататък. Сега, по тази причина аз сметнах точно кога е последния, колко е дълъг последния цикъл на процесиите, оттам успях да оценя точно за колко години се мести този ден, един ден. Така, сега, значи освен византийското летоброене, по нашите земи е използвана ера, която се нарича българска. Това е според календар и хронология, монография на Климшин, издадена в Русия. Началото на българското летоброение е 5504 година преди Христа. Но това е най-късият ден от годината. Значи годината е ясна, деня е най-късия. Не е ясно кога е, кой ден е бил. След малко ще ви кажа и това нещо. Това нещо го изчислих. Така. Значи, началото на византийското летоброене е 1 септември 5509 година преди Христа, според академик Никола Бонев. Академик Никола Бонев е академик по астрономия, един от нашите най-видни астрономи от миналото, което означава, че тази ера води към дълбока древност. Основната разлика на прабългарския и григорианския календар, както и юлианския календар, е, че новата година на прабългарския е най-късия ден в годината, а на вторите два се смята спрямо конкретен ден, това е рождение Христос. И се оказва, че в резултат на прецесията прабългарският календар се отмества спрямо григорианския с един ден на всеки 58,32 години. Следователно прабългарската нова година се е падала на 29 април, т.е. в други ден, през 5504 година преди Христа. До този резултат стигнах последния начин. По алгоритъма на Ласкар, публикуван през 2004 година в Astronomia and Astrophysics, това е водещото астрономическо списание, изчислих, че последният период на прецесията е бил 21 000 години и го разделих на средната продължителност на годината в дни. Така се оказа, че от 5504 година преди Христа до сега григорианската дата на един ден се е отместила с 131 дни. Това е методиката, която е използвана и това е най-доброто, което съществува към днешна дата. Няма по-добра оценка. Сега, следващия въпрос, който е много важен. Ясно, всички знаем, 5504 година преди Христа започва календара. Обаче, каква е причината? Какво точно е станало тогава, че древните българи започват летоброенето от този ден? Някакви идеи? Потопа. Идването на истинския Бог. Така, значи по биологски данни е станал поток от Черно море, при което, значи преди потока всички индоевропейци са били един народ. Това са прадедите на всички европейски народи и част от индийски. Те са живеели по бреговете на Черно море от тази страна предимно. След малко ще видите и карта точно къде са живеели. И според геологически данни, много бързо се покачва нивото на Черно море с близо 100 метра.
Предвид това, че едно море е било сладководно езеро, това е със сигурност, тъй като се намират сладководни организми от по-старите години. Много бързо вода от Средиземно море наплува в Черно море, при което избива всички тези организми. Сладководните организми не могат да живеят в солена вода и те не могат да се адаптират бързо. Има една оценка, която смята, че за една година е станало това цялото нещо. Това е оценката на Бил Райан. И всъщност биват заляти 160 000 квадратни километра. Това е една България и половина. Това са целите тези територии, които в момента са шелфа на Черно море. Също така имало е брегове, които са по това време, които са със сигурност регистрирани с подводници и виждат се пясъчни дюни, типични плажове, които в момента се намират на 100 метра под морското ниво. Това нещо е било изследвано много дълги години от екипа на Варненския институт по океанология, в частност от професор Петко Димитров. Сега, ето къде са живеели нашите прадеди по това време. Тази територия е била обитавана от индоевропейци преди 7500 години назад. Това вече е получено по палеолингвистични данни. Това е взето от монографията на Калеви и Вик, която се казва най-стария език в Европа. И той констатира, че след 7500 години назад, изведнъж тези народи се разселват и вземат всички тези територии. Тук се обособяват славянски народи, балтийски народи, немски народи. Това са италиките тук, това са келтски народи. Това е територия, населявана от останалите, които не са се обособили, която е това нещо. Плюс още една област, която е в Мала Азия. На базата на данни от топонимите се регистрира, че нашите предци всъщност попадат тук вече в тази територия, която отива в Мала Азия. Същевременно синхронно се появяват и артефакти, археологически находки, които са характерни за индоевропейците. Това е линейната керамика. Тя се появява за пръв път 5200 година преди Христа в град Самара в Месопотамия, днешен Ирак. Преди 3900 години се появява един много интересен народ, кути, които всъщност са старо име на кути-гурите. По това време те се появяват в планината Загрос в Иран. Възможно ли е Средиземно море да не е съществувало и всъщност пробиването на световния океан да става на Гибралтар? Значи това е анализирано много добре. Самия е бил Райан, който уж пръв издигна теорията за потопа. Той е работил много дълго в Средиземно море. И в един момент е поканен в една руска експедиция, отива в Черно море и регистрира това нещо. Той самия намира данни от много мощни земетресения по това време в Средиземно море. Тоест, това не е случайен процес, той е свързан с земетресения и с разломи, образуване тук, така че това със сигурност е така. Тези въпроси са изследвани много добре от океанолозите. Тук няма никакво съмнение. Значи геоложките данни са абсолютно неопровержими. Има хиляди датировки, всичките са направени с тандемен ускорител с радиовъглеродно датиране. Всичките са дават едни и същи резултати, така че там въобще не може да спорим. Значи за другите неща, историческите, може да коментираме колкото искаме, там нещата не са 100% сигурни, но геоложките данни са абсолютно. И датиране абсолютно. Самите методи за датиране, те да се наричат абсолютно датиране и това не е случайно. Сега, разбира се, в цялата тази работа
ще кажете, абе, да, ама в учебниците по история напиши, че е имало българи в това време. Да, ама не. Този цитат е взет от учебника по история в Софийския университет през 1948 година. Тогава тези учебници са написани от изключително известния и така реномиран съветски историк, академик Държавин, който не е какъв де. Той е президент на Всеросийската академия на науките по това време. Тоест, това е най-големият учен. Ето какво казва Тохтин. Българите на Аспарух са българи, а не турци, не татари, не фини, не куни, не чуваши, не славяни. По своя происход те принадлежат към най-древните доиндоевропейски народи. С това си твърдение Държавин отнася формирането на българите чак към доиндоевропейския период, т.е. преди 9800 години. По това време не е било много ясно кога точно е този период, но са имали приблизителна идея, че става за този период. До това твърдение той не си го изсмукал от пръстите. Това е получено на базата на палеолингвинистичен анализ, който е направен от най-големия корифей до момента в тази област. Това е академик Никола Смар. Като Никола Смар прави много задълбочени палеолингвинистични анализи и стига до така концепцията, че индоевропейците още преди да възникнат е имало два такива протоплемена, ги нарича той, или народи, Тали и Бери, и от кръстосовието им се получават Ибери, Кемери и Шумери, едната линия, другите са Авари, Хазари и Българи. Това е, което така в много синтетичен вид излага академик Мар, всъщност. Така че, всъщност, тази концепция, колкото и да е стара, се оказва много вярна, даже много по-вярна от всичко друго, което е правено доскоро. Така, ето го началото на календара, по какъв начин, с какво е свързано. Началото на древно-българския календар е 5504 година преди Христа. Тук искам да цитирам доцент Умлински, който е между нас. Датирането на потопа в Черно море, най-прецизната датировка на Джонсен Тагман, 94-та година, 5560 година плюс-минус 50 години. Радиовъглеродна дата, получена с калибрационно радиовъглеродно датиране. Т.е. от 5510 година до 5610. Това са границите на неговото датиране. Още една датировка, която идва от нашия екип, която датира не покачването на водите в Черно море, а небивали валежи, които са подобни на това, което е описано в Библията за потопа. Нашата датировка е 5500-5600 година преди Христа. Също е с радиовъглеродно датиране, също е на тандемен ускорител, което е най-добрата възможна техника за датиране с радиовъглеродно датиране. И последното нещо, с което съвпада тази възраст, е сътворението на света според някои източници, което е 5500 година преди Христа. Сега, за тези изследвания, миналата година National Geographic дойде тук в тази сграда, в този факултет, за да снима един филм за изследванията в тази област. Сега ще ви покажа само един много малък фрагмент от него, който касае датировките. A deluge, a catechism, the vengeful act of God. The Bible states only Noah and his family were spared. But was the Great Flood just a story? Or a catastrophic event which altered the course of human history? Thank you.
controversial books on the origins of Christianity. Now, he is re-examining one of the most terrifying events described in the Old Testament. The story of Noah and the Great Flood. The story that I was brought up with is in the Bible. Genesis chapter 6, verse 17. And behold, I, even I, do bring a flood of waters upon the earth to destroy all flesh. And in the Quran, and Noah, when he cried aforetime and we answered him and saved him and his people from the mighty trouble. Tales of an earth-shattering flood are common to many cultures. Sumerian, Greek, Hindu, Chinese, Native American, in stories dating back millennia. Way, way, way back before the Quran, here in the Epic of Gilgamesh, 2000 years BC, the storm brought on by Adad swept even up to the heavens. Like an onslaught in battle, it rushed in on the people. It really is, everywhere you look, the story of a great flood. Some scientists controversially maintain that a mega flood did hit Eastern Europe several thousand years ago. It's even referred to as the Noah Flood. And they believe it struck the lands surrounding the Black Sea. Gandhi flies to the Bulgarian capital, Sofia. He wants to find out what effects a huge flood may have had on this region's earliest civilizations and what may have caused the Black Sea Flood. Rising up outside the city is Mount Vitosha, a volcanic peak, pockmarked with caves. Gandhi makes his way up the mountain to meet Professor Yavor Shopov from the University of Sofia. I've been told you can perhaps shed some light on this flood. Yeah, but in order to do this, we have to go inside the cave. At over 15 kilometers, this is the longest subterranean cave complex in Bulgaria. And it's deep. There are 6 different levels. A honeycomb of pitch black chambers. This is a lot smaller than I thought it would be. When these chambers flood, they flood quickly. Crawling through claustrophobically small tunnels, Shopov leads Gandhi to the site of his discovery. Dr. Shopov? Where are you? It takes almost an hour to reach the right spot. Finally, Shopov indicates they've arrived. Wow. Is this the cave? Yeah. This is just extraordinary. The cave is lined with spectacular stalagmites and stalactites. How can this cave tell us about the flood? All these stalagmites, stalactites, they are formed in the result of rainwaters passed through the bedrock. Like reading the rings on a tree trunk, by looking at the layers in these rock formations, geologists are able to calculate rainfall levels going back millennia. It was while studying these that Shopov discovered something extraordinary. One layer was far thicker than any of the others. It has been formed 7,500 years ago, and there was 50 times present-day precipitations. What do you think might have triggered this incredible rainfall? We have a special theory about this, but in order to see it,
We have to go to my labs in Sofia. At Sofia University, Dr. Shopov has prepared a cross-section of a stone from the floor of the cave. Here is one of the samples which we took from the cave. In one of these particular bands that you discovered a time when there was a massive increase in rainfall, do you have any idea as to what would have caused such a huge amount of rainfall? Yes, if a very large asteroid would fall directly on the surface of the sun. Shopov argues the huge increase in rainfall was triggered by an enormous asteroid or comet colliding with the sun. This collision resulted in a rapid and massive increase in solar radiation. NASA has captured images of such events from the Solar Dynamics Observatory, showing comets plunging into the sun, causing huge solar flares. Shopov calculates that after the comet hit the sun, there was a drastic and rapid rise in the Earth's temperature. Immense amounts of seawater evaporated, causing a colossal increase in rainfall. That's the kind of event which is described in the historical sources. It really is an incredible theory. Oh, yes. But how large do you think such an asteroid would have to be to have this effect? It must be between 2 and 3 kilometers in radius. So it's really very big. There are not so many asteroids so big. So that's why hopefully this kind of event may happen quite rarely. Shopov's conclusions, although hotly debated, are echoed in other theories that also argue there was a massive flood in the Black Sea region. They propose huge amounts of ice melted towards the end of the last ice age. Over 5,000 years, sea levels rose. Sometime in this period, Mediterranean water rushed through the Bosphorus at a rate of 40 cubic kilometers per day, 200 times the flow of the Niagara Falls. This flood transformed a huge inland lake into the Black Sea and significantly expanded the shoreline. To find evidence to back up the mega flood theory, Gandhi travels east to the shores of the Black Sea. He heads to the Bulgarian Institute of Oceanology to meet up with underwater archaeologist Professor Petko Dimitrov. Professor Dimitrov, so yes. Pleased to meet you. So Professor, what evidence do you have that the Black Sea was originally a freshwater lake? Едно от първите доказателства за потопа в Черно море е това е старите брегове на Черноморския басейн, който е стой от Армейски. На 14-та бригада, бъде да обучат между Велицата и мен. By analyzing plants taken within the ice, Meek has also discovered an ancient plateau that only have lived in fresh water. Dimitrov is convinced that the flood hit, engulfed, and wiped out Neolithic settlements on the shores of the lake. In 2011, a geological research ship, the Academic, undertook extensive underwater surveys. Leading the team, Konstantin Chaterev. One day we were scanning the sea bed and we found... Сега, нашите резултати за валежите. Това е въпросният пик от валежите, за който се говори във филма на National Geographic. Като тук той съответства на един период от около 100 години, за който период валежите средностатистически са били 50 пъти днешните валежи. Можете да си представите за какво чудо става дума. Така.
Този персонаж е самият Бил Райан, който всъщност в един момент, след като направи неговите изследвания, направи една грандиозна пресконференция в Лондон. В Times и той тогава за пръв път обяви, че е публично на пресконференцията, че библейския потоп е станал всъщност от Черно море. Само че 4 месеца по-рано беше излязла нашата публикация с валежите. Така че приоритетът всъщност не е него. Приоритетът е наш. Също така Петко Димитров е публикувал неговите резултати, но без интерпретацията, че става въпрос за потопа. Тъй като той ги е работил тези работи през 70-те години. Това е било социалистическо време, когато да говори за библейски истории, да твърди, че са станали наистина, сигурно е щял да лежи в Белене в най-мекия вариант. Така, това е борда на академик. Снимката е правена през 2005 година, мисля, когато аз за пръв път докарах Бил Райан в България. Той не беше до тук до тогава. С Петко се познаваха задочно чрез кореспонденция. Това е първата му поява тук на наша земя всъщност. Аз го познавах по-драно, за разлика от Петко, който само беше водил кореспонденция. Сега има един много интересен артефакт, който намерил Петко Димитров в състава на една руска експедиция и срещу една каса коняк е получил разрешение да го донесе в България. Това е така наречената чиния на Ной. Този артефакт е уникален поради състава си. Имате ли идея от какво е направено това нещо? Да. Това е парче скала, което е стругована на някакъв уред като струк. Само че това е още от преди потопа, тъй като е намерено на дъното на Черно море, при това в такава геоложка обстановка, че не може да е паднало от повърхността. Това, което виждате тук, това са знаци, писмени знаци. Всъщност тази снимка по този начин никога не може да го видите. Това е светенето на чинията, това е луминесценция или ултравиолетова снимка на този артефакт, който аз правих специално за тази цел. Така изглежда въпросната чиния на Ной. Това са знаците, които са на нея. Това е едно изследване на Бонош Кодров, което е публикувано отдавна и той ги сравнява с най-старите писмени знаци, въобще индийското писмо, египетското, шумерското, надписите от магурата и от гърбешница, печата в Карамоно също. И според него, т.е. не според него, това са писмености, които са от 3-4 хилядолетия преди новата ера. Като тази от чинията трябва да е по-стара. Така. Прави впечатление, че терминът от създаването на света е с начална датировка, която се пада с край на геологическата катастрофа в Черно море, датирана от Петко Димитров, 1982 година. И Бил Райан в последствие чрез радиовъглеродно датиране и тази иска на катастрофалните валежи в района, които са регистрирани от нашия екип от Софийския университет. Вземайки под внимание горе представеното в нас доказателство за писмените знаци, можем да твърдим, че преносът и регистрацията на тези древни познания са древните българи. Всъщност настъпило е разселение на съществуващата преди това цивилизация в този район. Това съвпада и с направените от Бонош Кодров изследвания на еднакви писмени знаци в различни региони от средно-неолитната епоха. Сравнявайки писмените знаци на старите българи с тези на древните цивилизации от 3-то хилядолетие преди Христа, той стигна до резултати, че броят на еднаквите знаци е много голям. Натрупаните изследователски резултати все по-убедително сочат, че нашите предци са били едни от обитателите на Черноморския регион преди геологическата катастрофа, т.е. потопа в Черно море.
Те са едни от носителите и пазителите на системата от писмени знаци и календарни познания. Сега ще отворя една скоба за тези знаци. Тези знаци, които виждате тук на чинията, това не са цели думи. Това са знаци на собствениците на чинията, т.е. това са тъмбите, родовите знаци. Като има подобни многобройни, които са намерени от професор Лайонел Уедъл и са публикувани от културата Винча, която е горе-долу от този период и се среща на територията на днешна Румъния. Предимно. Като там е ясно, че тези знаци са били поставени върху различни предмети и са били като подпис на собственик. Тъй като в този много ранен период един такъв предмет е бил изключително ценен, той е имал много собственици и по тази причина има много знаци по него. При това съвпадението на тези знаци по чинията на Ной с знаците на собствениците от културата Винче е много по-голямо, отколкото тези от писменостите. Но тези особености станаха ясни по-късно. Сега тук започваме да привличаме най-различни археологически и всякакъв род други свидетелства за древността на този календар. Това, което виждате, е този камък, където с доцент Уменски и с много други колеги и специалисти, както по астрономия, така и по история и по археология, изследвахме този това скално светилище и се оказа, че това е мегалитно съоръжение, което е използвано с календарна система, като тази на древните българи или подобна. Като се качите тук отгоре на връх този камък, виждате на хоризонта места, където в определен ден в годината залязва точно Слънцето. Това са характерните дни, най-късия ден в годината и също пролетното равноденствие. При тези дни Слънцето залязва при някакви особености на релефа, както това. Това е като мушка, всъщност, както е върха, и за един път има една дупка и Слънцето се появява точно там в дена на пролетното равноденствие. Това нещо е било изключително важно за народите, които са обитавали тези земи, тъй като това са били земеделски народи. Специално дена на пролетното равноденствие е много важен, тъй като тогава почват да копат и да съдат разните култури. Една година този ден е много студен, а друга година е по-топло. Така че това нещо, този ден не може да се определи по затоплянето или захлаждането на климата, той трябва да бъде определен по астрономически път. По тази причина той е бил изключително важен. В интерес на истината, ден днешен, точно на този ден е новата година според иранска, според перска. Тяхната нова година е на 21 март в момента. Тъй като те са също земеделски народи и тогава започват си идвата и така нататък. Сега, на базата на тези изследвания ние не можем да твърдим, че хората, които са живели там, са българи в никакъв случай. Може да твърдим обаче, че те са използвали календарна система, подобна на тази на древнобългарския календар. Също така, ние сме определили периода, за който е ползван. Това беше направено от професор Станимир Калоянов, който намери керамика, която се намираше по цялото това светилище. Най-раната от нея е ранен бронз. Това е 3300-та година преди новата ера. Къде се намира това светилище? Този камък се намира до горско стопанство Беслет в Западната Родопа и то не е едно. Това е цяла верига, която тръгва от Сеновград и стига чак до остров Самотраки и има видима връзка между всички тези светилища и е предавана информация. Тук на хоризонта сега не е точно на това място, но има едни камъни, където има жертвеник и там е имало жрец. Има видима връзка между двете, като разстоянието към 20 км по права линия.
и ние предполагаме, че е предавана информация с пушек, както при индианците или с някакъв служител. Тъпо, ти е ли част от това? Не, не е част. Всъщност западните родопи са системно цветилища. Тя си системно цветилища, дори във Велинград в момента са разкопани. Да, да, точно така. Значи такива стигат чак до Самотраки, имаше една, т.е. не една, няколко конференции по археоастрономия. На които едни гръцки колеги докладваха абсолютно аналогично светилище в Гърция, на остров Самотраки. Тоест, това е една верига, която върви по целия този район. А сега, значи, това, което намери Станимир Калоянов е керамика, която покрива целият период от ранен бронз до желязната епоха. Включително имаше железни клинове, които се намираха в някои от там има едни характерни издълбавания, които са изкуствено направени в самата скала. В тях имаше железни клинове, така че може да се твърди, че има един континуум в културата, която го използва това светилище. Конкретно става въпрос за светилището, защото там има и селище, което не знам дали е разкопавано в интерес на истината. И има и също некропол, който е в непосредствена близост, т.е. това е един култов комплекс. За съжаление, доколкото знам, напоследък някакви маняри са гръмнали част от него. Но това нещо аз не съм го виждал. Така. Сега. Тази цялата работа, която ви показах за прецесията преди малко, всъщност беше един опит на Петър Добрев да датира прабългарския календар по отместването на някои празници, които са свързани с земеделски обреди. В частност неговата идея беше, че Трифон Зарезан в днешно време се чества по време, който никой не реже лозите. Прави се едно такова символично зарязване, тъй като тогава е много студено и ако ако режете всички лози, по това време те ще измръзнат просто. По време на Трифон Зарезан, а това реалната резидба на лозите в България става един месец по-късно. И той смяташе, че от това изместване на прецесията, всъщност в резултат на него е преместен този празник и в момента се чества не тогава, когато трябва да бъде. Но всъщност прецесията се движи точно в обратната посока. Води до отместване на двете системи в обратната посока, така че това не е причина. Все пак, тук възниква въпроса от кога се честват древните календарни празници, специално Трифон Зарезан. Според мен е това, че той е отместен, в момента не е свързан с разместването на двата календара, а с миграцията на древните българи. Всъщност те са живеели преди това в по-топли райони, когато наистина са рязали лозите на 14 февруари, когато е този празник. Така. Тази карта е карта на българските топоними. Това са топоними, които се образуват от българските етнически имена. Кутигури, Утигури, Омогури, рода Дулу и така нататък, други много характерни имена. Очи Булгар също и така нататък. Сега, изключено е това да е ставало, когато българите са били в тази част Велики Булгари, Волска България, също вероятно не са обитавали и този район. Районите, в които може да е възникнал Трифон Зарезан като празник, са ето тези територии, които са много по-на юг. Това са територии от днешна Турция, Иран, Ирак, Пакистан и Индия. Времето, с което може да бъде свързано обитаването на тези райони, не се получава директно от топонимите, а се получава по археологически данни на обитаването на тези райони, преди всичко от индоевропейци, тъй като българите не могат да бъдат идентифицирани в повечето случаи по артефактите.
като това нещо обхваща един период, който е от 5200 година преди Христа до някъде 2 век след Христа. Не по-късно от този период са обитавани толкова топли райони на юг от нашите предци. Сега започвам с един много важен обект. Това е Годените в Западен Иран. Място, което посетих, след като видях в археологическата литература, че по данни от разкопките, някои от неговите пластове съдържат постройки, които са абсолютно идентични на къщите в нашите села в момента. Тук виждате разкопки, които са правени от колеги от Royal Ontario Museum. Стените на сградите са направени от кирпич, измазани са отвънка с кирпич и са измазани с вар. Стаите са правоъгълни, нещо, което е много типично за селските къщи от кирпич. Това е керамиката, която се намира в този слой на Годен Тепе. Тази е Годен Тепе номер 5, 3200-та до 3000-та година преди Христа. Това е една много съвършена керамика. Според някои източници на това място, точно този слой, за пръв път е констатирана употреба на гранчарски кръг, гранчарско колело. Виждате, това е керамика, която е въртяна на гранчарско колело. Сега, по-интересно е какво се вижда като обърнато отзад. Някаква идея какво е това? Писменост. Не. Не е писменост, макар че... Карта? Не. Танги? Не. Това са кристали. Кристали от оксалати. Това са соли, които се образуват в природата, специално този калциев оксалат, единствено от стареене на вино. Вино и бира. Съответната публикация. Първата поява на вино и бира в света. Химическо детектиране в, на древни напитки. Статията е в аналитична химия, analytical chemistry. И това е точно от Годен Тепе номер 5, същия този клас. Това е керамичния съд, в който са намерени тези кристали. Тук са дали някаква илюстрация, която е египетска. Сега. Това е една статия в Nature, която е 2 години по-рано. Тя е за бира. Също се твърди, че на това същото място е установено най-старата находка на свидетелство за производство на бира. Като тук дават възрастта 3400 до 3000-та година преди Христа. Това е точно същия период, става въпрос за същите артефакти и същите хора, които са ги обитават. Сега, това са българските топоними, нанесени на картата на Иран. Годен Тепе, ето тук, съседният град, носи едно българско име. Името е Кутче. В момента нито един от народите, които обитават Иран, няма такава дума. Сега, Куче е много важно, защото тази дума произхожда от един от клоновете на древните българи, който се казва Кучи Булгар. Така. От какво е направена тази карта? Избирахме 781 топонима и хидронима, имена на градове и местности и водни басейни в Иран, образувани с основа български етноними. Балхар, Болхар и родовите имена на древните българи Кут Игури, от Игури, Дуго и много други. Много от тях се срещат в България, Велики Българ или Волска България. Те са нанесени прецизно на картата и очертават голяма точност районите, в които са живеели древните българи в Иран. Изненадващо в Иран откриваме топоними образувани не само от името на кутите, но и на останалите български клонове, също както в Велика България. От Велика България знаеме, че въпросните клонове не са живеели заедно, те са живеели обособено в различни части на държавата.
Като погледнете тази карта, може да видите всъщност как едни конфигурации на тези топоними се местват постепенно и отиват в тази посока. Сега, тук само ще отворя една малка скоба за името на рода Дул. Откъде идва това и не знаете? Много теории. Няма теории, значи това е конкретно много ясно откъде идва. Това ми го обясни един иранец, който е доктор по история на Иран и е живял в България повече от 30 години. Доктор Хади Азади, който каза в прав текст. Името на рода Дулу идва от думата Даулат, която на персийски означава правителство. Правителствена сграда, значи, се нарича в момента Даулат Сарай. Даулат, освен това, също така се нарича, ако отидете в град Булгар в Русия, ще видите, че на табелката пише не град Булгар, а пише Даулат Булгар. Тоест правителството на Булгар. Именно там произхожда името Дул. В интерес на истината, в Иран има и в много други страни многобройни топоними, които произхождат от това име. Сега, връщаме се към потопа в Библията. Според археологически данни, които са публикувани още 1910 година от професор Хил Преч от Университета в Пенсилвания, точно така. Той е правил изкопките на Нипур в Шумер, днешен Ирак. Той намира там две плочки, фрагмент от едната и това нещо, които се отличават много силно от всички останали. Анализира ги и публикува цяла монография по този въпрос. Той твърди, че това е най-старата писмена версия за историята на потопа, която е описана в Библията. И тази версия не е написана от шумерите, а всъщност е написана от царя на Кутите, който завладява Шумер през 2478 година. Тази книга и неговите изследвания съдържат изключително интересни данни за нашата история. Всъщност това е една от най-ранните употреби на титлата цар. В тези надписи нееднократно въпросният владетел на Кутите, който завладява цял Шумерия Кап, се именува последния начин. Аз могъщият шар на Кутите, т.е. цар. Владетел на четирите четвъртинки на света, това му е титлата. И оттам нататък разправя библейската история на потопа, едно към едно, само че имената на персонажите са други и имената на географските места също са други. Там Ноя ковчег се нарича Магур, което означава кораб къща. И въпросният Магур е заседнал в планината Нисир, в земите на Кутите, според този източник, който е над древен. Но всъщност дори шумерската история за Гилгамеш е по-късно, отколкото това нещо. Така че със сигурност потопа, който е описан в Библията, е по-стар от 25 век преди новата ера, когато е написано това нещо. Така. Сега. Българският календар е най-древният паметник на българската държавност. Началото му е 5504 година преди Христа. Затова лекциите по история на професор Георги Бакалов, Софийския университет, доскоро, той почина наскоро между другото, започват с този календар и потопа в Черно море като най-ранните следи за българската история. Сега ще ви разкажа откъде това нещо той го е взел и всъщност на какво стъпва. През 2005 година професор Георги Бакалов направи една конференция на Софийския университет на историческия факултет, която беше
за най-древната българска история, в момента малко ми е трудно да си спомня как се казваше, но там присъстваше самия президент на републиката, който е археолог по образование всъщност. Конференцията беше много тежка и професор Георги Бакалов каза, всички доклади трябва да бъдат представени в пълен вид, тъй като ще присъства президента на републиката и ние не можем да си позволим да представяме доклади, които не са добре аргументирани, не са професионално написани. И тогава всъщност ние с професор Петко Димитров бяхме подготвили един доклад, който беше свързан с нашите изследвания за потопа и значението му за българската държавност и пренасенето и в Европа. И така в нея участваше Бонош Кобров, който е най-възрастен от всичките, но беше най-големият ентусиаст. И той тичеше напред-назад и занесе доклада на Георги Бакалов. Материалите от тази конференция не бяха публикувани, до днес не са публикувани, но професор Георги Бакалов очевидно ги е чел много внимателно, тъй като това нещо изобщо се появява в неговите лекции. Няма откъде да го е прочел други. Това нещо до този момент не беше публикувано. Една друга наша концепция е използвана от Стефан Цанев за създаването на филмите и книгата «Българските хроники». Това е концепцията за наличие на многобройни български държави преди Аспарухолата, които са номерирани. Това нещо беше доказано две седмици по-късно от нас на една друга конференция. Също не беше публикувано. И едното и другото, разбира се, е голяма гордост за нас, но от друга страна пък нещата трябва да се знае кой ги е мотивирал. Приоритета трябва да се спазва. По тази причина ние с професор Петко Димитров и още няколко колеги от археологическия институт на БАН решихме да започнем издаване на едно списание, което се нарича «Авангардни изследвания на древните българи», което към момента е единствената строго научна периодика, която излиза по въпросите за древните българи. И в първия брой на това списание бяха публикувани няколко от нещата, които са в основата на това, което говорих днеска. Първото е този доклад, за който говорих с Петко Димитров. Следващото е древните български държави, възникване, структура и пренос. Там може да намерите следното нещо, хронология на българските държави, началото на хронологията е българския календар 5505 година преди Христа сме додали. Ето би ги номерирани 8 държави, като 8-та е Великата Стара България. Това нещо е използвано от Стефан Цанев, той обаче ни е написал благодарности по него в книгата си. Без да е ясно точно за какво си, именно това е причината. Бе, той малко профанизира нещата. Той много ги профанизира, търпи много сериозна критика, макар че има много големи претенции. Неговите неща не са добре изпипани, но той така малко разбуни духовете, да го кажем. Тук в същия този първи брой е публикувана и статията на доцента Сил Уменски за това българския календар, която е един изключително интересен и ценен обзор върху тематиката. Има и някои по-късни публикации, тази в момента е подпечат. Това е от една международна конференция за древните култури в Южна Европа и Средиземноморието, което беше проведено през 2012 октомври месец. Всеки момент се появи това нещо. Сега, основните изводи от това, което ви представих. Значи, първо, българският календар е най-древният паметник на българската държавност от дълбока древност. Началото му е 5504 година преди Христа. Българският календар е най-рационалната и удобна за използване календарна система, известна до сега. Особено предимство е, че той е свързан с климатичните сезони, които са особено важни за земеделието, и една и съща дата от различните години съответства на един и същи ден от седмицата в него.
Но всъщност това е основната причина през 1974 година, ако не се лъжа, ЮНЕСКО да предложи да разглежда варианта този календар да бъде въведен като световен календар. Но всъщност причината, че това нещо не е прието, е чисто религиозна. Делегациите на Пакистан и на Италия са възразили категорично против това нещо. Пакистанците са мюсюлмани фундаменталисти, както добре знаете. Италианците пък са католици, също така доста. Да. Сега фундаменталисти е малко и силено да се казва, но са много близки. Зависи от формулировката на термин. Това е също вярно, да. Но едните и другите категорично са отхвърлили този вариант. Така че не се е стигнало до въвеждане на универсален календар. В момента, не знам дали знаете, в света се използват много календарни системи. Иранците също използват техен календар. Китайците имат друг календар и така нататък. Така че в момента броенето не е универсално. Така. Другото важно заключение е, че нашите предци са били едни от обитателите на Черноморския район преди геологическата катастрофа, т.е. потопа в Черно море. Те са едни от древните носители и пазители на системата от писмени знаци и календарни познания. И последното е, че в резултат на потопа в Черно море, 5500-5600 година преди Христа, съвпадаше началото на българския календар. Древнобългарските племена се отделят от индоевропейците и се обособяват като народност. Сега, изследванията на Мари Държавин предполагат, че още преди това сме били отделени като народност. Това нещо обаче не може да бъде еднозначно доказано, поне за сега. За сега това е така в рамките на концепция, да го кажем, да не е хипотеза, но със сигурност, след като става тази катастрофа от Черно море, нашите прадеди се обособяват като отделна народност. Сега тук има едно голямо количество публикации по въпросите за календара. Това е литературата само за изследванията на календара и може би тя не е съвсем пълна, макар че тук има 19 заглавия, които съм посочил. Допълнително има огромно количество изследвания за потока в Черно море и връзката му с миграциите. В частност, ние с Петко Димитров и неговия екип имаме няколко такива публикации, при това те са докладвани в Индия, където предизвикаха огромен интерес и на някакви други международни форуми. И тук са дадени малко повече от литературата, която е свързана с потопа в Черно море, тези валени, за които говорих, и също така монографията на Фил Пречт, с което ви благодаря за вниманието и имате думата за въпроси по представените резултати. Един студент изключва изригването, се приема